най-личен и да е отличен. Който има забележки, за немисли и за грешки, и мъжки сили да потърси, като сняг да ги отърси. Нека всеки ученик да е майстор и техник. И помнете, щом сте умни и умели, сбъдат се мечтите смели. Браво, браво на децата, че ни стоплиха сърцата с стихите чудесни и с весели песни. А знаете ли ви, деца, че след Коледа наближава пак празник мил и драг? Кого ще посрещам, деца, след няколко дни от дома? Новата година! Една година уброява последните си часове и новата се появява и с радост всеки я зове. Но старата не си отива далеч през 9 планини. При нас и млада, и красива застава бъдните ни дни. Новата пристига. Добре ли дошла! Нека бъде за всички честита, нека носи на своите крила мирни дни и земя плодовита. Бъди ли честита, ти нова година, послушай как нашите песни звучат, погледай небето, звездно и синьо, и светъл, и хубав е нашия път. По всички безброй меридиани да няма вече болка и злина и ни един човек да не остане без хляб и без сърдечна топлина. Мили деца, аз ви дружа с вас 366 Обърни се към хората. 2012 година. През време на моето властване искам всички ваши послания да станат действителност, да станат дела за пример, вашите лица да пръщят от здраве, вашите ученически бележници да бъдат пълни щастици, вашите домове да греят от радост и щастие, вашите игри да бъдат безгрижни, вашите сънища спокойни. И помнете, не прекосвайте времето си, трудете се, за да бъдат отворени вратите на щастието пред вас. Честита Коледа, щастлива нова година! Нека новата година да е здрава, плодородна, весела и благодатна. Честита на всички ви нова година, година за мирни дела! А сега продължаваме с веселие, песни и танци.